Здравейте! В този клип ще ви покажем как да работите и инсталирате модул, наречен кредитен калкулатор, за онлайн магазини, разработени чрез Magento. За целта, откъде може да придобиете повече информация, сайта software.avalonbg.com е сайта, на който се разполага произвеждане от нас софтуер. Може да го разгледате в свободното си време. От това, което е тема на днешния клип, в секцията какво предлагаме, кредитен калкулатор за Magento. Като отворите, ще видите сайт, на който е описано за какво би послужил дадения модул. Има снимков материал, който може да разгледате как изглежда в един Magento сайт модула. Ето тук виждате двата бутона за купуване на кредит на дадената стока. Информация, описание за самия продукт, какви функции доставя, за какво е разработен, с кои банки работи, в случая TBI банки и Unicredit. Начина на администриране на модула, т.е. в контролния панел на Magento, какви възможности дава за администрация и всякаква такава подробна информация, която може да ви послужи за начина на работа. Също така, това е предмет на днешния клип, който ще ви покаже всичко това, което го има в текстови вид описано. За по-лесно възприятие и по-пълно. Какви неща може да се използват и по какъв начин работи. Съвместимостта на продукта. Продуктът е тестван и работи на версия на Magento 1.9.2 и надолу. За по-високи версии трябва да се обърнете към нас, за да проведем дадените тестове. Това е към момента на разработване на клипа. Естествено, по-късно ще има други версии на продукта, които ще работят и с други версии на Magento. Как става инсталирането? В общи линии ще ви покажем също. Можете да видите регистъра на промените отдолу, които се извършват. Съответно, тук може да се изтеглите на TBI банк процедурата за стоки на изплащане, което може да разгледате по какъв начин става. Да видите няколко магазина, в които работи дадения модул. Да видите цената на модула, която е 144 лева с ДДС за TBI банк, същата е цената за Unicredit и 228 лева с ДДС е цената за двата модула едновременно, ако се закупят. Съответно, ако решите да ги закупите, изберете някои от посочените линкове, отваря се магазина и тук следва процедура за закупуване на дадения модул. След като го закупите, съответно ще получите от нас един архивен файл, който си разархивирате някъде. Този файл, като отворите, ще видите структурата на самата програма. Тази структура с тези папки и файлове вие трябва разархивиране да запишете във вашата root директория на Magento. По този начин се записва съответния модул и се инсталира. За целта ползваме FileZilla, някакъв FTP клиент, какъвто имате. Свързвате се с вашия сървър, където сте си инсталирали Magento. Отваряте root директорията му и съответно хващате файловете, които преди това разархивирахте, папките и ги прехвърляте с FTP в root директорията. Съответно, изчаквате да се запишат всички необходими папки, които сте имали. След като затваряте клиента, отваряте си вашия браузър, където е инсталиран съответния магазин, в нашия случай на avalonbg.com. Отваряте някакъв продукт, някакъв лаптоп отваряне. Виждаме, че за сега не се вижда
модула, просто защото трябва да се влезе в административната част на вашия магазин по начина, по който вие се влизате, за да бъде активиран дадения модул. Влизаме в административната част, в секцията Система, Конфигурация на вашия електронен магазин. Слизате надолу, в секцията на менюта Продажби виждате следното меню Продажба на лизинг. Отваряте го и тук виждате променливите нещата, които може да промените в вашия модул, разделени на две части. Първата е за TBI кредит, втората е за Unicredit. На първо място може да включвате и изключвате дадения модул за TBI кредит. Едното, което може да правите. Второто, което може да направите, е да изберете процент оскъпяване за продукта на месец, който да разбираме 1,5. За TBI също така може да сменяте файла искане TBI PDF, който е файла с общите условия на TBI, когато след време получите някакъв друг. За сега с инсталирането на модула вие имате и съответния файл, който е актуален. Ако след време банката ви даде по-нов файл с по-нови условия, от тук съответно с избор на файл може да достъпите съответния файл, който и където се намира, и да го качите и промените. Долната секция е същата за Unicredit. По същия начин може да включите и изключите модула. Включваме ги двата. При него избора на схема за изплащане на лизинга е чрез две таблици A60 и A62. За момента вие си избирате коя таблица да ползвате, стандартната за нас е A62. Също така имате избор на файл за условията, които са за Unicredit. Те са си инсталирани предварително, но по същия начин можете да ги смените с някакъв друг. Когато сте готови с настройките на модула, включвате ги двата, избирате си процентите и таблиците и файловете натискате горе вдясно бутона Запиши конфигурацията. И конфигурацията е записана успешно. Излизате се обратно на предната страница, където е продукта, рефрешвате и виждате как се появиха при нас двата бутона за закупуване на дадената стока на кредит. Съответно ще разгледаме как точно става процедурата. Ако сме решили да купим тази стока, която е 269 лева с TBI, избираме бутона TBI. Влизаме в самия кредитен калкулатор. Виждаме отгоре общата сума, която е била. Виждаме поле за избор на съответните месеца, с които може да работиме. Значи имаме за 3 месеца, за 6, за 12. Виждате, че като променяме, се променя и вноската, общо заплащане и ГПР. Според различните променливи на бройките вноски, които са. Ако сме се спрели на някакви вноски, съответно, която получим, за да продължим и този бутон да светне продължи, е необходимо да се съгласим с общите условия на банката, които ги имаме тук като линк. Ако натиснем, съответно ще видим тези файлове, за които по-рано говорихме, с общите условия, които клиентът ви трябва да прочете. Има поле за допълнителна информация, в която той може да въведе нещо без значение какво и натиска бутона Продължи. След като натисне бутона Продължи, за втората форма, в която втора форма са данните за изпращане на заявката. Вашия клиент тук трябва да въведе всички необходими данни. Тези, които са отбелязани с звездичка, са задължителни за попълване. Отдолу е бутона Изпрати. Ако съответно го натисне без да е въвел някаква липсваща информация, това съобщение го подкамва. Избира трите имена, примерно попълва си съответните данни, попълва ЕГН, попълва телефон за връзка,
втори телефон за връзка, който не е задължителен, имейл, за връзка, адрес по лична карта, адрес за доставка, неща там, които са, и натиска бутона изпрати. В момента, в който натисне бутона изпрати, вижда резултата от подаването на своята заявка, която тук долу видяхте, че получаваме име нашия административен интернет адрес. Клиента вижда тази заявка, която е с пълното описание на всичко, което направим тук. Продукта, срока на кредита, ГПР и всички тези неща. Тук пише да очаква контакт от ваша страна. Съответно, вие на вашата почта получавате заявката за лизинг, която може да си я видите, да разгледате. Тя представлява същото нещо. След като я получите, вие съответно задействате процедурата по продажбата на лизинг на дадената стока, която процедура по-рано ви бях показал в сайта software.bg.com в секцията за Magento. Ето тук имаше препратка към процедура за плащане. Вие самите трябва да знаете тази процедура, защото най-вероятно си имате стационарни магазини, в които ползвате и продавате стоки на лизинг. Тоест, може да прегледате процедурата, като минат тези данни, ви задействате съответната процедура по извършване на лизинг. Обаждате се на клиента, изпращате данните в съответната банка, тя праща одобрение или не, свързва се с клиента, ако е одобрен, вие се свързвате с него, нагласите стоката в договорите и изпращате. Стандартните неща, които се правят за всеки един лизинг. По този начин се извършва и след инсталирането на модула, продажбата и самото му използване. Сега, модула се вижда освен в това място, където видяхме на конкретния продукт. Ето тук, на страницата на продукта, би могло да се вижда също и в страницата с вашата кошница с продукти. Това е с цел, ако клиент реши да закупи няколко продукта, както примерно сега ще купим този продукт, който отива в вашата кошница, след което ще продължим с покупките. Ще отидем, да кажем, ще добавим още един продукт, някакъв, който си харесаме. И виждаме, вашата кошница е с два продукта, с обща стойност 1102 лева на двата продукта. И съответно тук отдолу виждаме двата бутона за закупуване. Ако решим да закупим продукта, като го изберем, съответно ще видим нещата по абсолютно същия начин, с тази разлика, че тук сумата е на двата продукта. Ако сега преминем по начина, по който правихме предната покупка, ще видим, че съответно можем да видим същия резултат с тази разлика, че ще имаме вече два продукта. Продукт с индикатор 789 и 785. Ние ще получим тези неща съответно при нас и ще можем по този начин да видим резултата и да задействаме покупката на лизинг за тези два продукта. По абсолютно същия начин, ако се върнем отново на дадената продуктова страница, можем да направим покупката и с Unicredit. Де факто, ако изберем този бутон, ще видим кредитния калкулатор на Unicredit. Също има избор на месеци с промяна на стойностите в съответните месеци. Имаме чекбокса да се съгласим с общи условия. Имаме и самите общи условия, които са на
Unicredit и имаме и бутон, с който да продължим съответното разплащане. Ако продължим на плащането за Unicredit, ще видим, че имаме много по-дълбока форма за попълване. Това е поради изискването на самите Unicredit, т.е. формата им за попълване на данни с много повече полета. По същия начин имаме бутон изпрати, след като се попълваме дадените полета, които сега няма нужда да го правим за тест и за опита, минаваме към завършването на заявката. По този начин получаваме имейл от Unicredit и се извършва самата заявка. След това просто следваме това процедурата, която видяхме преди това на сайта software.com на съответната банка за извършване на кредит, които процедури естествено трябва да ги знаем много добре. Конфигурацията на модула връщаме се отново, може да включваме, изключваме, можем да променяме проценти за работа, можем да сменяме съответно файловете за двете банки, които са с общите условия. До тук ви обяснихме как може да се инсталирате, настройвате, манипулирате и променяте данни за работа с модула, който е кредитен калкулатор за Magento. Ако решите да прекъснете работата с кредитния калкулатор, може да спрете от тук бутоните, за да не се виждат. Съответно, ако отидете на продуктова страница на някой продукт, ще видите, че вече ги няма. Т.е. вашия магазин, ако е в действащо състояние, да продължи да се действа нормално, докато махате модула. Може да се излезете вече спокойно от вашата административна част, да затворите по същия начин, по който сте поставили файловете с вашия FTP клиент, си отваряте сайта и файловете, заедно с папките, които виждате, които са за самия кредитен калкулатор, може да ги изтриете. Естествено, вие ще триете само нещата, които са за вашия случай, с файловете, които са за вас, за да не изтриете неща, които са модули на други. Ето това е, да кажем, тази папка кредит, която с вашата можете да си изтриете и си работите вече стандартно. След като изтриете всичко необходимо, което сте пратили, няма да има никаква следа от използването на модула в вашия Magento магазин. Ако сте решили само да го изпробвате, по този начин, може да приключите с него и да прехвърлите на ново място. Това беше всичко относно инсталирането на модула, работата с него. Ако срещнете някакви проблеми или имате желание за някакви дискусии, заповядайте на нашия сайт software.avrobada.com. Всичко добро!